Знак номер 36. Спри, осигури предимство. Стоп! 36, 36, 36, 36, 36, 36, 36, рейс. Стоп! Той момче ще изгори, не може да е сам. Ей, сега ще го изям. Стоп, не върви. И той момче ще изгори. Ще го карам в клетката, ще му видя сметката. Той е мой, нямам ми покой. Ако искаш да е твой, плащай брой. Той е мой, нямам ми покой. Ако искаш да е твой, плащай брой. Момче ще изгори, не може да е сам. Ей, сега ще го изям. Стоп, не